Две от българските общности по света показаха, че колкото и да са далеч, те винаги ще бъдат свързани с българските корени. В конкурсите за есе, рисунки и изпълнението на народни песни, те бяха убедили журито, че България е близо до сърцето им. Трябва да чувстваш песната в душата си, за да може да я изпееш. И аз, затова и все, за да покажа на другите хора, че българщината завинаги ще остане в всеки българин в сърцето му, колкото и да го е забравил. Участието на децата в конкурса става благодарение на българските учители по света и родителите, които не са забравили да говорят на децата си за България. Мисля, че можем да се гордеем не само аз, но всички колеги, които са тук в големите постижения на децата, като знаем какви трудни условия децата израстват в една чуждоезикова среда, да запазят майчиния си език, родния си език, да запазят тази любов към своята по-близка или далечна родина и да претворят това всичко в изкуство. Литературния конкурс, кръстен на създателя му поета Стефан Гечев, също бяха отличени най-добрите есета. Писах на тема България и аз и написах всичко, което мислих за България и всичко, което усещах. В сградата на Централния военен клуб беше открита изложба на децата от българската общност. Темата, по която работиха, беше България и моите мечти.